Казвам се Росен Цветков. Преминал съм през всички обучителни програми на Техническия университет Габрово. Първо през бакалавърската програма, след това през магистърската и 5 години съм бил докторант, като излязох в тая насока на комуникационната техника докторантура завърших. Смятам, че подготовката в Техническия университет е на изключително високо ниво и като база, и като преподаване. Нашите преподаватели в Техническия университет са на изключително високо ниво. Преминали са през всякакъв вид обучения и на международно, и на национално ниво. Имаме редица публикации в научни бази Scopus и в други реферирани издания, така че сме горди сме и с това, че успяхме да направим този обучителен научно-развоен център, който е с, върха на технологиите, който е по ръба на технологиите буквално, и смятам, че обучението в един по-малък град, който наистина за жалост спира младите хора да идват, носи със себе си редица предимства, защото младите хора могат да бъдат изцяло отдадени на това да творят, да се учат, да се развиват и да постигат една добра кариера и научна кариера. 60 години Техническия университет Габрово се превърна буквално в една институция, която е притегателен център на умни, можещи, знаещи хора, които с приноса си правят този град да изглежда по един съвсем различен начин. Виждаме тук районът около нашата област и регионът се захранва благодарение на Техническия университет с изключително добри и подготвени инженерни кадри. Смятам, че трябва да вървим напред в новата ера с повече студенти, с нови иновативни методи, и смятам, че Техническия университет напълно отговаря на тези критерии.